Това ли е бъдещето на маратонките? И така ли скоро ще се берат всички плодове? Днес искам да ви представя 14 направо невероятни изобретения, които не знаехте, че съществуват. Давайте направо да започваме. Платформа за сърфисти. По света има много хора, които изминават хиляди километри, за да стигнат по-големи морски вълни, да ги яхнат и да си направят кефа. Вече обаче не е нужно да се пътува толкова много, стига, разбира се, да имате следното изобретение. Тази подвижна платформа с големината на горе-долу един тенис корт пресъздава условията на вълни и може да се инсталира навсякъде. Чрез компютър може да се контролира скоростта на водата, както и височината на вълната, която може да е от 50 см до 1,5 м. Естествено, удоволствието е скъпо. Няколко милиона долара, а инсталацията на подобна машина отнема 2-3 дни. Платформата циркулира водата на водния басейн, в който е сложена, и няма нужда от допълнителни неща като химикали. Само й подавате сериозен ток и готово. Новите берачи. Хората, които ходят по бригади в САЩ или пък Великобритания да берат плодове, вече имат конкуренция в лицето на нов дрон-робот-берач с изкуствен интелект. Вижте го! Запознайте се с Тевел, нова машина, която да помага на стопанствата. Задавате му цвета на плодовете, които искате да берете, теглото, което искате да са достигнали, и дори може да засича дали дървото е здраво или болно. Изкуствен интелект се самообучава по специален алгоритъм и селектира единствено плодовете, които искате в кошницата. Така роботът бере, например, само по-червените или по-големи екземпляри, като може да сортира плодовете по различни категории. Ръцете в кавички на дрончетата са като вендузи и взимат нежно всеки плод, без да го нараняват. Така качеството на продукцията е на ново ниво, а фермерите имат точна информация за всеки един брой, който е откъснат. Роботът работи денонощно и не се нуждае от заплат, само от ток. До момента е обучен да бере 6 вида плод, сред които праскови, ябълки, круши и сливи. С Богом гипс. Щупването на някой крайник, било то крак или ръка, си е болезнено, но следва и тежък период на възстановяване. До ден днешен лекарите използват 100-годишна технология на проста гипсова отливка. Е време това да се промени. Компания от Испания прави специални 3D принтирани отливки, които да заменят грубия гипс, като предимствата са лекота, практичност и удобство. Най-накрая пострадалите ще могат да почешат където ги сърби, ако цялата им ръка е в гипс. Докторите само трябва да сканират крайника на пациента с приложение и всяка отливка се прави индивидуално за още повече комфорт. Цената обаче си остава малко дебела, около 6-700 лева на парче. Всъщност гипса колко струва? Ако някой скоро е пострадал, нека пише в коментарите актуална цена. Експерти смятат, че до около 5 години много болници вече трябва да имат подобни принтери. Термонатор. Не знам дали знаете, но преди години Илон Мъск направи 10 милиона долара, продавайки огнехвъргачки за забавление по 500 долара парчето. Той притежава The Boring Company, или скучната компания, чиято цел чрез това оръжие е да направи живота ни по-интересен. Не знам каква е тази мания на американците с огнехвъргачките, но Troll Flame са направили нещо направо кошмарно. Представям ви Термонатор. Куче-робот с закачена на гърба огнехвъргачка, чиято цел за мен лично е напълно неизвестна. Освен да подпалите полето или пък къщата на съседите си, абсолютно не знам за какво друго може да бъде използван. Ако вие имате идеи, споделете ги. Може да хвърля пламъка на 10 метра и да преследва определена цел, за да я запали. Ако изкарат и триглава версия, може спокойно да я кръстят Цербер.
Искате ли да подкрепите канала? Тогава пазарувайте с моя линк от Озон. Преди всяка покупка оттам, просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или още сега го цъкнете от линкчето в описанието за улеснение. Наистина не ви коства нищо, но така помагате много, за което ви благодаря. Иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Дрон търсач. Спомняте ли си случая с 12-годишният Александър, който изчезна през 2022? Хиляди българи се включиха в търсенето и бяха използвани модерни термални дронове и дори хеликоптери. Но въпреки това, цели 9 дни го нямаше. Швейцарска компания е на път да промени това с новия си дрон-търсач, който използва интересна технология. Освен всички термални джаджи, той е снабден с ултрамодерен детектор на електромагнитни вълни, който може да засече мобилен телефон с точност до 2 метра. Не му пречат нито мъгли, нито пожари. Той търси специфични частоти и стига изгубилия се да има някакво устройство в него, той ще бъде открит дори без обхват. За 2 часа може да сканира 10 квадратни километра площ, като подава сигнал на оператор наблизо. Това за отдалечени райони без обхват ще е страхотно. Маратонки с изкуствен интелект. Знаем правилото. 10 000 крачки на ден за здравословен живот. Я сега проверете телефоните си и ми напишете в един коментар на колко крачки сте до момент. Аз лично съм на 74, но ми е простено, защото е 7 часа сутринта още. От фирмата Wahoo са забелязали, че тази цел може да е трудна за някои и са решили да направят най-удобната обувка за ходене някога. Те създали, и сега внимавайте, адаптивна пневматична подметка, която се контролира с изкуствен интелект. Спрямо интензитета на походката, както и терена, на която се разхождате, се нагажда така, че да коства по-малко усилия. Малките платформички се вдигат и свалят и всичко това се контролира от апа на телефона. Естествено имат и батерия, която да надува възглавничките, а тя се зарежда безжично на специална подложка, като ги събуете вкъщи. Wahoo се водят като най-адаптивните обувки спрямо тялото в момента. Потапяне в VR. Виртуалната реалност настъпва все повече, особено след като гигантите Meta и Apple инвестират солидно в тази технология. Питали ли сте се обаче как ще се движим в един виртуален свят? Ще използваме копче, за да минем напред ли? Това е скучно. Ако имате тези обаче, ще е доста по-яко. Това са специални VR обувки, с които ще стоите на едно място в реалния свят, но ще се местите в виртуалния. Така наистина се потапяш в едно ново измерение, защото имитираш даже и движението на тялото. Нужно ви е единствено около 2 квадратни метра пространство и в него може да си ходите, ама колкото си искате. Както виждате от демото, може да се движите на всички страни, дори да клякате и да се промушвате. Издържат до 120 кг тегло и съпротивлението може да се настройва. Това в комбинация с преносимия VR компютър, който от HP готвят, ще е направо топ. Може да се играе от всяка точка на планетата. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре, ако всичкото ви е харесало и да продължаваме, защото следват най-интересните технологии. Off-road скейтборд. Сега сигурно се чудите, как така скейтборд ще може да става за off-road? Ами, нека ви покажа. Това е една машина на австралиец, който си е поставил за цел да минава навсякъде с специална дъска, приличаща на скейтборд. Спокойно се придвижва по пясък, преминава високи препятствия и дори може да се кара на сняг. Максималната скорост, доколкото четох, е 50 км в час, което хич не е малко за нещо подобно. Това обаче не е метод за градско придвижване, ами по-скоро за забавление, тъй като батерията издържа едва 30 минути. Цената също не е малко, около 10 000 лева.
и не знам дали изобщо си струва. Едно обаче е сигурно. Ще събирате погледите на минувачите. Оригами соларен панел. Представили ли сте си някога, че оригами може да служи за вдъхновение на нещо технологично? Оказва се, че отговорът е да. И то предимствата са много. Чрез специален метод на прегъване, италианци са успели да направят соларен панел с мощност от 500 вата, който е 8 пъти по-малък от еквивалентите си. Като ги вдъхновила една проста прегъната хартия. Теглото на панела е сведено до 13 кг, само заради простият метод на сгъване. Отделно, екипът си позволил да го направи и водоустойчив и така може да плава, а дори и сгънат достига до 100 вата и заема значително по-малко място. Ето това е. Вдъхновение може да депне от всякъде. Този панел струва 2000 долара и не могат да смогнат на поръчки. Опуши крадеца. Обикновено алармените системи вдигат много шум и автоматично сигнализират СОД или пък полицията. Но крадците все пак имат няколко минути да гепат нещо преди да стане напечено. Именно тези няколко минути могат да костват много, но вече има вариант да се елиминират. Тази система от Fog Arm прави охраната ви буквална отбрана, защото когато засече на трапник, задимява обилно помещението. Така крадецът се дезориентира, не вижда абсолютно нищо и дори може да остане в капан. Само няколко секунди след засичането, системата пълни помещението с гъста и задушаваща мъгла и не може да откраднеш нещо, което не виждаш, нали? Всичко естествено е свързано с интернет и се контролира от апа на телефона. Представете ли си колко ще е яко да гледате как опушвате някой заблуден крадец? Смарт химикал. Сега си представете, че ви идва идея за 1 000 000 лева в рейса, която си записвате на хвърчащо листче, прибирате се вкъщи и него го няма. Кофти тръпк. Да бяхте го записали на телефона си. Оказва се, че има обаче и друг вариант. Това е NewaPen, химикал от ново поколение с сензори за натиск и 3 камери, който копира всичко написано от вас и го дублира дигитално в телефона ви. Този смарт химикал работи на всякакви хартияни повърхности, точно както обикновените химикали. Дори рисунки и чертежи се копират дигитално и се съхраняват на сигурно място. Смятам, че това ще се хареса на старомодните хора, които предпочитат хартията, но все пак искат да са в крак с времето. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. В серията Топ мистериите съм описал някои наистина много интересни загадки, а в ето тази книга ще откриете 50 невероятни места в България. Всички те са налични по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета оставям в описанието. Благодаря ви! Едно с природата. Сега искам да ви покажа нещо така по-мрачно, но въпреки това интересно и идващо от Нидерландия. Това на вашите екрани е така известният жив ковчег. Той е направен от специални гъби и помага на починалите хора да се разложат по-лесно за около 45 дни вместо години. Така човешкият материал ще се върне и ще подхрани природата, вместо да изгнива супер дълго време в дървен ковчег, колкото и гадно да звучи. Идеята за обогатяване на почвата е добра, но изобретателите на иновативния ковчег препоръчват да не се използват гробища, ами телата да се заравят в гората. Там дърветата и растенията използвали по-ефективно нутриентите ни. Ковчезите се отглеждат в специални камери, където гъбата се миксира с фибри за здравина. След полагане на тялото в него, гъбите веднага започвали да го рециклират. За тези, които искат да са кремирани, има дори урна с посадено дръвче. Безпилотна Формула 1. Ще се очудите, но вече има състезание, подобно на Формула 1,
в което се използват изцяло безпилотни болиди. Да, правилно чухте. Няма пилоти. Колите се състезават сами. Болидите не се управляват с дистанционно някъде отдалеч, ами от изкуствен интелект и сложни алгоритми. Състезанието е буквално за екипите, които ги развиват. Те се надпреварват кой ще напише по-добрия код и чия кола ще е по-бърза на пистата. Може да ви се струва странно, но все повече хора се интересуват как роботите и изкуственият интелект ще се побеждават едни други. Отделно, разработките в това състезание, наречено Indy Autonomous Challenge, се използват активно от автомобилните гиганти, за да подпомагат шофьорите. Новите турбини. Това на вашите екрани е технологията, която уж трябва да замени ветрогенераторите, които стават все по-противоречиви. Човечеството от край време използва вятъра за различни цели, но тези огромни перки пречат на животните и създават вибрации, които дразнят хората. Ето го решението. Тази концепция от компанията Vortex не използва перки и само една такава кула можела да захрани цяло едно малко домакинство с електричество. Те са около 3 метра високи и цилиндърът на върха се задвижва от течението. Движението напред-назад е линейно, а не ротационно. И именно това генерира електричество. Предимството на тези устройства е, че се сглобяват лесно и са значително по-малки от огромните ветрогенератори с перки. Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, оставете по един палец нагоре в подкрепа. Пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks, който се намира някъде и тук долу под видеото. Не забравяйте, че много бързо и лесно може да се абонирате за канала. От кръгчето с моята снимка е тук горе и чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че пък имате още свободно време, което искате да запълните с други интересни знания и факти, натиснете някои от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!